първата част ви обясних за креатина и протеина, добавките с най-добри доказателства. Но в света на спортните добавки има и такива, при които обещанията са много по-големи от реалните ползи. За тях ще говорим сега. Тук стигаме до продукти, при които маркетинговият разказ е значително по-силен от научните доказателства. BCAA аминокиселините с разклонена верига се продават масово с обещанието, че намаляват мускулното разграждане и умората. Но когато приемате пълноценен протеин, независимо дали от храна или от прах, вие така или иначе получавате всички аминокиселини с разклонена верига в достатъчни количества. Систематични прегледи на литературата не успяват да демонстрират значими ползи от изолирания им прием спрямо пълноценния протеин. А повечето претренировъчни смеси съдържат основно кофеин, съставка, която можете да си набавите многократно по-евтино от чаша кафе. Ако сте активни и искате да подпомогнете тренировките си, започнете с основите: пълноценно хранене, достатъчно вода, качествен сън и добре структурирана тренировъчна програма. Ако все пак искате да добавите добавка, придържайте се към тези с доказана ефективност, като креатин монохидрат, и ги купувайте от реномирани производители, за предпочитане такива, които тестват продуктите си в независими лаборатории. Креатин монохидрат – да. Протеин на прах за удобство – да. Аминокиселини с разклонена верига и претренировъчни смеси, маркетинговият разказ е по-силен от науката. Преди добавките идват храната, сънят и тренировъчната програма. Аз съм фармацевт, не лекар. Информацията в това видео е с образователна цел и не замества консултация с лекар.